Здравейте, приятели, и добре дошли в това видео, в което ще ви покажа няколко смолка на нюк, които според мен ще бъдат полезни в компетитив мачове. Така, ще започнем първо с това да ви покажа смолк за гараж. Как става самия смолк? Идвате на Т-база. Ето тук до тази стена. Взимате смолка и мерите от градата, гледате този ъгъл и прозореца. Точно по средата, мерите точно там. И скачате и хвърляте. И виждате смолка как пада. Пада вътре перфектно. Въпреки тук има малък гап, нали, ако някой се ви бусне, може да видите, да ви убие, но ще внимавате за такива ситуации. Сега ще покажа как да смолкнем. Мисля, общо взето ще покажа в момента два смолка за outside, с които ще ви е много по-лесно да навлезете към бето от outside. Нали, за да минете през secret. Как стават двата смолка? Идвате при това камионче и заставате точно тук. По този начин взимате смолка. Първия смолк, много е важно тия два смолка да се правят едновременно един след друг, за да се получи, нали, както трябва. Взимате смолка и първия смолк мерите тук и скачате и хвърляте. Смолка пада по този начин. На това място пада. И тук е празно, нали, в смисъл няма смолк. И нали човека, който е примерно, да кажем, Window и горе Heaven, ще може да ви види как кросват. И тук идва втория смолк, като сега ще покажа как се прави смолка и после нагледно ще ви покажа как изглежда като хвърлите и двата смолка. Втория смолк, който трябва да хвърлите, мерите тук във втория прозорец по средата и скачате и хвърляте. Виждате как смолка попва тук и може да кроснете, нали. Сега, евентуално има някакъв шанс и от човека от Heaven да ви види, но вие ще кроснете така или иначе. Мисля, това е ясно, че като хвърляте смока, ще ходите към Б. И сега сега ще хвърлим и трите смока едновременно хвърлени, да видим как ще стане. Виждате смолка и в гараж пада. Ако има ваш човек с АВП, тук не може да ви види през гараж. И от тук кросвате и отидете на бето. Буквално си отключвате път за Б от outside само с помощта на 3 смолка. Което е според мен е добър вариант, нали, за екзекютване на сайт. Сега, следващия смолк, който ще ви покажа е влезнали сте лоби, нали, като терористи. Влезнали сте лоби, само че в повечето ситуации, какво се случва, има City на Heaven, просто пиква и ви приключва. Ние не искаме това да се случва, затова имам смолк за вас, който помага в тази ситуация. Идвате
горе, там идвате тук при вратата и скачвате отгоре върху това. Гледате точно по средата трябва да сте. Този път десен бутон на мишката, за да го пуснете, нали, смолка. Тази линия, където е от вратата, по средата мерите, скачате и я пускате, не я хвърляте. И да кажем, минали сте от тук и виждате смолка как е паднал. Човека от Heaven оттам не може да ви види, като кросвате. Мисъл, имате малко повече прикритие с този смолк. Мисля, самия смолк пада по този начин по този начин пада на това нещо. По този начин пада и от Heaven не може да ви види. И последния смолк, който знам, който използвам, е от гледна точка на CT в момента за outside. Защото като сте CT, идвате тук, нали, доста често един човечец тук чака, гледа дали било с АВП, дали било с калашик. Какво правим? Идваме тук при те кранчета. Заставате по среда. Тук горе-долу няма значение дали ще е баш по средата, дали баш ще е направено застанал героя. Заставате тук и виждате този трафопост или там както се казва. И мерите тето на третото и просто хвърляте смока. И виждате смока как пада по този начин. И терориста, който е от тук, няма никаква възможност по какъвто е да било начин да види, освен ако кросне от тук, зад контейнера, да кросне да ви види, но вие оттам ще го видите. Нали. И последния смок, който ще ви покаже за Secret, който поне според мен е хубаво да се знае този смок. Нали, ако ще минавате за бето през Secret от Outside, този смок няма да ви помогне, но ако ще пиквате от Outside за ато, според мен ще бъде полезен този смок, защото CT от тук някои CT-та минат и чакат Outside, така да чакат Secret. Какво трябва да направим? Идвате горе на сило, на roof и се бутате ето тук по средата. Взимате смолка и на ето този парапет мерите на този ъгъл и просто пускате смолка. Той пада по този начин и CT-то не може да види нищо. Освен ако не е ето тук, но едва ли ще застане на тази позиция. И така, хора, ако видеото ви е харесало, лайк, сабскрайб и до следващото видео.